Здравейте, приятели! Италианците им казват рустичи или рустичини и ги сервират за предястие. За нас обаче това са едни страхотни, хрупкави, ароматни бутербанички, които с удоволствие сервираме и похапваме на закуска. Трябват ни само 3-4 неща и цялото семейство е доволно. Разграбват ги за минути. Колкото и странно да ви се струва, ще ги приготвя с тиквички. Това, разбира се, не е задължителен елемент. Можете спокойно да ги направите само с извара. Или пък да сложите на мястото на тиквичките спанак, печена чушка, ако ви харесва. Или измислете някакъв друг зеленчук. И ми напишете в коментар, между другото, какви са вашите идеи по този въпрос. И така, аз вече настъргвам на рендето тук тиквичките, които са ми необходими. Между другото ще ви кажа, ренде на италиански е гратуджа, от глагола гратуджаре, настъргвам. А, и между другото, искам да ви кажа, че на български се казва стържа, когато се касае за зеленчук или нещо в кухнята, а не рендосвам. Рендосва се само дърво в дърводелските работилници. Но без повече да говорим, да се върнем на нашата рецепта. Видяхте, че посолихме тук нашите настъргани тиквички, поразбъркахме ги, така те ще пуснат по-лесно своята течност. Сега целта е да ги отседим. Досетих се, че този уред, който имам за смачкване на картофи, е изключително подходящ в случая. И защо не да не го употребя за целта, която преследвам днес, да отседя тиквичките. Ако вие не разполагате точно с такова нещо във вашата кухня, вземете една чиста памучна кърпа, малко по-орехава, завийте вътре настърганите тиквички и отседете добре от течността. Това е много важна операция, за да може след това нашата плънка да не се разводни и да препятства печенето на нашите банички. На пръв поглед не се вижда, но тиквичките действително съдържат голям процент вода. Виждате отдолу в купичката колко много течност изцедихме. И докато аз тук продължавам с тази операция, искам да ви подсетя да отидете набързичко в долния десен ъгъл на вашите екрани и да се уверите дали сте абонирани. Ако не сте, направете го, така гарантирано няма да изпуснете нито една от интересните рецепти, които вече имаме в канала. Натиснете и камбанката, за да може YouTube да ви изпраща нотифика всеки път, когато качвам ново видео. И така, набързичко тук отсеждаме цялото количество настъргана тиквичка, което бяхме приготвили, и сипваме в една купичка. Понамачкали са се парченцата тиквичка, така че е нужно да ги поразбъркаме, за да се поотлепят. Добавяме рикотата, знаете всички вече, рикота, това е извара, макар че има малко по-различна, по-кремообразна консистенция, но това не ви пречи, спокойно можете да използвате изварата, която се продава в нашите супермаркети. Добавяме и малко настъргано пармиджано. Не се притеснявайте да замените с добре озрял кашкавал в този случай. И отиваме на бутертестото, което сме закупили готово от магазина. Тук производителите любезно го предлагат в търговската мрежа, заедно с хартия за печене отдолу. Вече сме говорили по този въпрос, че в България бутертестото е малко по-дебело, малко по-малки са парчетата, но не ви пречи абсолютно да разточите с една точилка, за да се получи по-тъничко и по-голямо като площ.
парче бутер тесто. Ако пък не, ако имаме такива пъргави домакини сред нашите зрителки, можете да го приготвите и сами у дома. Говоря за бутер тестото. В канала вече имаме рецепта за домашно приготвено бутер тесто. Ако си спомняте последните корнети, които приготвихме, ще ви оставя линк в описанието, за да можете да видите рецептата, ако решите да го приготвите сами у дома. А ние се връщаме тук на нашия плод. Виждате, завихме на руло до средата. След това от другия край отново до средата, така че двете рула да се срещнат. Сега обаче ще ви кажа, че докато работехме тук с бутер тестото, макар че беше студено от хладилника, то помекна доста и ще бъде истински трудно, да не кажа невъзможно, да го нарежем. Затова прехвърлям върху тази дъска, завивам в хартията и ще отправя в фризера за около час, за да може да стегне добре и да не ме притеснява при нарязването. Ще трябва да направим доста прецизни, еднакви парченца. Ако тестото е меко, това е почти невъзможно. И ето след час, виждате, втвърдило се достатъчно, може да се реже, но не се огъва, плънката отвътре не излиза. И така, около 2 см широчина, нарязваме на парченца. Фурната тук вече трябва да бъде включена, защото, знаете, припомням ви отново, бутер тестото се пече в силно загрята фурна. В противен случай печенето ще бъде абсолютно неуспешно. И така, ползвам хартията за печене, в която беше увито бутер тестото, поставям в тавата, ползвам онази от фурната, защото е широка, удобна. Нареждаме парченцата и отпращаме в силно загрятата фурна. 180 градуса за 35-40 минути. Следете цвета, трябва да получите ето това. А тук следват съставките. Пак ви повтарям, те са ориентировъчни. Можете да замените тиквичката с друг зеленчук, рикотата с извара и пармиджаното с кашкавал. Е, приятели, вуаля! Напълно готови сме! Хрупкави, уханни и привлекателно златисти. Сигурна съм, че ще изчезнат за секунди. Това беше днешната ми идея, дано отново да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте лайк, не забравяйте да споделите, не забравяйте да ми напишете коментар, па макар и само за един поздрав. Не забравяйте да се абонирате. А от мен, бон апетито!